Затворете очи за момент. Дишайте дълбоко. Почувствайте как светът натежава, как товарът ви обгъва, как несправедливостите ви обгръщат. Сега си представете място за убежище, светилище, където душата ви може да намери покой, а гласът ви да бъде чут. Това място е в думите на Псалм 9. Вслушайте се в ритъма на собственото си сърце биене. Почувствайте пулса на живота във вас. Древният псалмопевец Давид е усещал същия пулс, същия копнеж за справедливост, същата жажда за връзка с Божественото. Тази вечер навлизаме в Неговия свят, Неговата молитва, Неговото сърце. Може би тази вечер се изправяте пред собствени битки, лични борби, съкрушителни предизвикателства. Знайте, че не сте сами. Давид е познавал същата болка, същото отчаяние и е намерил утеха в изливането на сърцето си пред Бога. Затова пуснете разсейванията си, пуснете тревогите си, пуснете предразсъдъците си, влезте в тази молитва с отворено сърце. Бъдете готови да се срещнете с живия Бог. Ще те хваля, Господи, с цялото си сърце. Ще разказвам за всичките ти чудни дела. Ще се радвам и ще тържествувам в Тебе. Ще пея хваление на Твоето име, Всевишни. Когато враговете ми се връщат назад, те се препъват и загиват пред Твоето присъствие, защото Ти защити делото ми, Господи. Седнал на престола си, съдейки с правда. Ти смъмри народите, унищожи нечестивите и заличи имената им завинаги. Аз съм праведният съдия. Престолът ми е утвърден завинаги. Правдата няма да изневери. О, враже, разрушенията ти свършиха завинаги. Градовете ти лежат в развалини. Споменът за тях е заличен. Но ти, Господи, пребъдваш завинаги. Ти си приготвил престола си за съд. Ти ще съдиш света с правда, управлявайки народите с правота. Аз съм прибежище за страдащите, крепост във времена на беда. Онези, които познават името ми, ще се уповават на мене, защото никога няма да изоставя онези, които ме търсят. Пейте хваления на Господа, който обитава в Сион. Прогласявайте делата му сред народите. Защото, когато отмъщава за кръв, той си спомня за огнетените и не забравя виковете им. Смили се над мене, Господи. Виж как страдам от онези, които ме мразят. Ти, който ме издигаш от портите на смъртта. Нека разказвам за Твоята хвала в портите на Сион, радвайки се на Твоето спасение. Народите паднаха в ямата, която направиха. Собствените им крака се хванаха в мрежите, които скриха. Господ е познат чрез съда, който извършва. Той улавя нечестивите в собствените им дела. Нечестивите ще погинат, но нуждаещите се няма да бъдат забравени. Надеждите на бедните ще пребъдат завинаги. Стани, Господи, нека човекът да не надделее. Нека народите бъдат съдени пред Твоето лице. Вдъхни им страх, Господи, за да познаят, че са само хора.
аз ще стана и правдата ми ще устои. Нека цялата земя познае, че аз съм Господ. И никой не наделява отделно от мене. Благодаря ви, че поехте това пътуване с нас. Споделете това преживяване. Нека Божията сила, скрита в Псалм 9, преобрази живота ви и живота на другите. Напишете вашето свидетелство по-долу и се присъединете към разговора.